gritou aqui, Chiquinho. Aí, vi. Ele pegou um soldado. Здесь у меня дальний слугу спасал. Видели? А, не, а. Смейся, смейся. О май годнес. Добре, мишенки. Кот, я. Окей. This choke and throttle to full on. Така. Robstar. Full swollen feel harder to pull. Така. Мале. Добре, мой. Дай ми. Какво трябва да дадеш газ ли? Хай май. Чай. Не, чакай, о, чакай малко, се присава. Хендала, ето го, газ даваш. Дай малко. Не излез да газ. Ми дай ето. Дали? Ето виж, ми дай виж някакви въжеца опът. Добре, окей. Ай, това е сигурно. Да дам ли малко газ? Да не задавих. Дай. Е, толкова пчелът къв е. Да, дам, той си... Да. Не дам. Не, той е чулк. Рън. А, към мен да... Няма задвижване, нали? Трябва буташ. Трябва да бутам. Да еба, мама, да еба. Дай, дай, дай. Със скорости му. Снимай, май ти малко. Чакай. Ще изкараш до края, нали? Вижда малко зор. Да, аз да бута малко, а?